Продължаваме с темите и гостите. В следващите минути ще си говорим за съвременните изследвания и иновации в областта на биомедицината, биоинформатиката и общественото здравеопазване. Гост в студиото ни е професор Галя Станева от Института по биофизика и биомедицинско инженерство към Българската академия на науките. Бургас пък стана първият град, в който се проведе международен симпозиум по биоинформатика и биомедицина. Биоинфомед 2020 беше събитието, на което учени от цял свят се събраха за първи път, за да представят именно тези най-съвременни иновации в сферите. Казвам добро утро и добре дошли, професор Станева. Добро утро. Здравейте. Много ми е приятно, че съм в вашето студио и изключително доволна от това, че давате форум на българската наука в вашето предаване и вашата телевизия. И ние се радваме, че сте гости, че се съгласихте да говорим за тази толкова важна тема, на която Bloomberg TV България обръща внимание и следим какво се случва и във вашия сектор. Какъв беше интересът към събитието и какво беше представено на това събитие? Така, да, първо бих искала все пак да кажа, че аз съм председател на организационният комитет. Съорганизатори на събитието бяха института, няколко организации, Института по биофизика и биомедицинско инженерство, в лицето на директора на института, професор доктор Таня Пенчева, също така Бургаски университет, професор доктор Асен Златаров. Основно лице от университета беше професор доктор Сотир Сотиров, болница Пирогов, професор доктор Асен Балтов и също така Съюза на учените в България. Събитието беше от изключително голям интерес. Бяха подадени около 95 абстракта, научни изследвания, от които ние след рецензия одобрихме около 75. Като имаше интерес не само от българските учени, а и от международната научна общност. Имаше колеги от Съединените щати, от цяла Европа, от Австралия и други страни. Сега по отношение на тематиките, аз много бих искала да давам по-скоро примери, защото нали, всъщност да изредя едни научни термини не биха били добре разбрани от аудиторията. Това, което мен най-много ме впечатли, разбира се, всички научни изследвания бяха на много високо научно ниво. Това, което най-много ме впечатли, бяха научните изследвания, свързани с омикс. Сега ще кажа, например, микробиом на червата, микробиом на дихателната система и един нов термин, който за мен също беше нов като учен, а това е физиолома. Така, физиолома всъщност е, се прави карта на взаимодействието между мозъка и всички органи в човешката система. И всъщност се оказва, че при определени заболявания комуникацията между мозъка и всеки един орган всъщност е по-различна от това на здравият индивид. И всъщност правейки тези карти на много голям брой хора, ние всъщност можем да кажем нали, всяка една промяна на какво заболяване съответства и съответно след това по какъв начин тези промени бихме могли да ги използваме, за да правиме едно адекватно лечение. Например, да кажем при Паркинсон, при болестта на Паркинсон, нали, известно, че в определена област в мозъка би могло да се повлиява нали, по някакъв начин чрез различни частоти, за да може, например, да се повлиява и моториката на нали, тези хора имат проблеми с моториката, нали, с движенията да, и съответно да се подобряват и движенията. Сега, каква е основната идея на конференцията, което е много интересно? Това е чрез използването на мултидисциплинарен ни подходи, например, като всички методи, които се използват в математиката, в физиката, например, методи като интеркритериален анализ, размити множества, интуиционистки размити множества, примерно термодинамика, нелинейна динамика в физиката. Всъщност това са едни методи, които биха могли да дават решения в областта на биомедицината. И сега това, което мога да ви кажа, което мен също много ме впечатли, и когато става дума за умния град, за който ние говорим, какво означава един умен град? Един умен град означава хората да използват умни технологии. Такива технологии, които всъщност да подобрят човешкото здраве, от една страна, и също така да намалят икономическите тежести върху обществото.
Давам един пример. Знаем, че когато имаме някакво заболяване, ни се прави образна диагностика. Така, самите образни диагностики, значи те са едни много големи, огромни файлове, които всъщност, ако ние направиме някакви алгоритми, какво означава алгоритми? Например, искаме въпросната програма да може да открива тъкани, които са по-различни от здравите тъкани. Например, по отношение на форма, по отношение на обем, по отношение на плътност, по отношение на даден цвят, примерно, защото много често поемаме някакво оцветяващо вещество, което да маркира, например, даден орган или дадено туморно образование. И ето всъщност как, да кажем, умната система или умната програма би могла сама да насочи или да диагностицира какъв е проблема при човека. И всъщност това от една страна би икономисало много време, всъщност както на пациента, така на лекаря. И всъщност много често, нали, лекаря единственото, което би трябвало да направи след това, е само да потвърди диагнозата. В какво обозримо бъдеще всички тези иновации, за които говорим в сферата на биомедицината, могат да бъдат решения вече на заболявания, т.е. решения за заболявания, на които търсим лечение от десетилетия? Да. Всъщност това, което, да кажем, този мултидисциплинарен подход спомага, е от една страна, например, да се търсят молекулни механизми. В това е много силен институт по биофизика и биомедицинско инженерство. Например, аз работя в областта на Алцхаймер, на заболяванията на Алцхаймер. И мога да ви кажа, че там самите много известно за болестта на Алцхаймер, но все още знаем, че лечение няма. Да. Тоест, чрез медикаментите, които ние приемаме, по-скоро можем да облегчим състоянието, но не бихме могли да излекуваме. Да. И всъщност сега в момент това, което е най-известно, че всъщност симптомите тръгват много по-рано, 20 години преди всъщност да има някакъв израз на това заболяване. И аз съм липидолог и се занимава всъщност с липидите. Сега, при болестта на Алцхаймер, основният белтък, който се свързва с това заболяване, е амилоид бета. Той се секретира, т.е. клетката го изхвърля, всъщност го експресира и го изхвърля извън самата клетка. И при някакви условия, той под формата на мономери, но при някакви условия той започва да агрегира и да образува мономери и в олигомери и различни плаки. И в даден момент той започва да се свързва с мембраната, да уврежда по този начин клетката. И всъщност, аз като липидолог мога да кажа примерно кои липиди, всъщност, ако са в излишък или присъствието на кои липиди точно, правят така, че тези плаки всъщност да започват да взаимодействат с клетката и да започват да я разрушават. Да. Ето, това е нещо, което, примерно след като е установен един молекулен механизъм, тогава всъщност ние можем да мислим за създаването на по-ефективни лекарства. Защо е толкова трудно за науката, за учените да стигнат до лечение на Алцхаймер? Да, всъщност да ви кажа защо. Защото клетката е една вселена. Ако вие можете, нали, на микроскоп да погледнете какво е устройството на клетката, има милиони молекули вътре, различни видове молекули. И науката, да, много се работи, изключително страшен напредък има и всяка година сме една крачка напред. Но в крайна сметка това, докато човек изобщо съществува, човешката раса, ще има какво да се изучава, тъй като това е едно необятно поле. И всъщност това, което е най-новото в момента, е не когато имаме едно неврологично заболяване да атакуваме само, да кажем, нервната система, а всъщност да видим по какъв начин това, което е и с физиолома, може да се повлияват и другите системи, които са засегнати. Например, в Института по биофизика има група, която се занимава именно с промените, които са свързани с множествената склероза. Да. Нека да поговорим и за ситуацията, в която сме в момента, имам предвид пандемията от COVID-19. Да. Какви решения може да предложи биомедицината в борбата срещу вируси, които не са ни известни и вируси, с които тепърво ни предстои да се сблъскваме в бъдеще? Така, сега първо бих искала да кажа, че без фундаменталната наука
тъй като много голяма част от обществото някак се не разбира защо имаме нужда от фундаментална наука. Те търсят винаги приложението и казват сега защо няма ваксина, защо още учените не са намерили ваксина. Да. Ами всъщност ваксината се бави поради факта, че имаме някаква липса на ниво фундаментално познание. Но въз основа на тези фундаментални познания, ние в момента сме разбрали, че какъв е точно вируса, спрямо всички COVID вариации, нали? Ние знаеме доста по това как той си взаимодейства с клетките в дихателната система, нали? Сега лабораториите, които могат да предложат ваксини, това са изключително ограничен брой лаборатории, защото нали, може да предположите, че тези лаборатории, които могат да създават ваксини, те имат изключително висок праг на секретност. И всъщност това, което ние като фундаментална наука можем да направим, например в Института по биофизика, е имаме много силна група по молекулно моделиране. И, например, когато, да кажем, химиците кажат, ето, това са еди колко си наброй молекули, които потенциално биха могли да убиват вируса, тогава молекулното моделиране може да каже, ето от този набор, да кажем примерно от 200 или 500 молекули, можем да изберем 5, които имат изключително ефективна антивирален ефект и съответно да се концентрираме само върху тях и да изпитваме вече на живо върху хора само тези молекули. Има ли сътрудничество между вашия институт и между болниците в страната? Разбира се, че има. Нашия институт има сътрудничество с почти всички болници в София. Бих могла да ви дам един пример за това как във времето сме взаимодействали с тези болници. Единият ни пример е всъщност взаимодействието ни с специализираната болница по онкологични заболявания. Знаеме, че карцинома на кожата, всъщност той може да има различна форма и обикновено се намират на места, които са трудни за третиране. И ние сме направили апаратура, посредством която се използват електроди, които електропорират, т.е. образуват пори в самата клетка, което позволява да навлизат различни молекули, лекарства или химиотерапевтични препарати, за да убият съответно тумора. И каква беше нашата роля? Тъй като, както ви казах, самите тумори се намират на различни места, ние измислихме различна конфигурация на електродите, която всъщност помага да се третират различни видове тумори и съответно да се повишава ефективността. И ето това също е един подход за персонализирана медицина, която Института по биофизика и биомедицинско инженерство е предложило. Тоест, в зависимост от мястото на тумора, ние предлагаме и едно ефективно третиране и лечение. Какви са останалите проекти, текущите ви проекти, върху които работите към момента в института? Института текущо има около 60 научни проекта, като те са както национални, така и международни. Това, което искам да кажа е, че и което нашето общество също не разбира, е, че българската наука сама по себе си, тя има стойност, но ние много често работиме в сътрудничество с международни екипи. Ние за да публикуваме едно научно изследване, то винаги е рецензирано, винаги е одобрено от хора на много високо ниво в научната общност. Ние имаме проекти, които са, например, в различни национални програми, като здравословни храни. Също така имаме проекти, които са инфраструктурни, т.е. за привличане на средства, за усъвършенстване на апаратурата в самия институт, защото, тъй като вие може да си представите, че едно научно изследване без високотехнологична апаратура няма как да има успех. Знаете ли, след минути ще говорим и ще отбележим и Световния ден на прехраната, но един от въпросите, който ми се иска пък да коментираме следващия гост и вас да попитам, докато все още разговаряме, за здравословното хранене, за здравословната храна. Как може повече здравословна храна да достига по-лесно до максимално на брой хора? Как може повече хора да си позволяват такъв тип храна? Ами, първото, което и всъщност ние в института имаме групи, които се занимават именно с да изследват почвите. Да. Значи, ако ние не се грижим за нашата околна среда,
нали, по един или по друг начин. Т.е. да не замърсяваме околната среда, например, с тежки метали. Колкото и да се опитваме да търсим някакви райони, нали, те ще стават все по-малки и по-малки, нали, в които да си отглеждаме биоземеделие. И то все по-малко храна ще стига до нас, която е екологично чиста храна. Затова, според мен, всеки трябва да се чувства отговорен и да пази околната среда, която е в региона. И аз мисля, че България така все още има, тъй като индустрията не е толкова развита, все още има екологично чисти райони. Много ви благодаря за гостуването и за и аз благодаря. Страхотния разговор. Да, всъщност бих искала да покажа. Това е книжката с абстракти от конференцията. На сайта на BioInfomed 2020. Всеки, който се интересува, би могъл да си я зареди и би могъл да прочете всички научни изследвания, които са представени на конференцията. И това е логото на самата конференция. Благодаря ви много и се надявам да имаме още контакти с вас, за да можем по-подробно дори да заповядайте в нашите лаборатории, за да видите как протичат едни научни изследвания в България. Да, благодаря и аз. И аз благодаря професор Галя Станева от Института по биофизика и биомедицинско инженерство към Българската академия на науките.